Здравейте отново! Днешната тема, без много да изпадам в обяснения, се нарича защо жените не свалят толкова мазнини, колкото и се искат, и при повечето диети, които са използвали, резултатите са много малки. Основната причина за вашия провал в диетите и въобще всичко, първо е, че не знаете каква е причината, защо го правите в общи линии. Нямате достатъчен силен стимул. Това е основната причина. Оттам нататък всички други причини, те са механични, да го кажем, нали? Това е психологическата. Всички други са вече някаква техническа част. Но психологическата част нямате никаква представа защо го правите и защо искате да го направите, дали това ще ви донесе някаква полза. Тогава много трудно би поработил дадена стратегия. Като махнем психологическата част, вече на едната страна сме споделили, там вече си има различни стратегии, няма да говоря в това видео. Минаваме към чисти просто съвети, които да приложите. Повечето жени не свалят килограми и основната причина за това е защото прекалено много си намалявате храната, която ядете, прекалено малко калории ядете. Ако една жена е 50 до 60 кг, приблизително 1500-1600 калории, нормално тя се изгаря през деня. И това трябва нещо да си ядете постоянно, за да си сидите на тези яла. Обаче повече жени натрупали са някакви мазнинки, нещо е станало, искат да променят, да се видят в нова дреха по-добре. Искат да свалят мазнини. И като си искат да свалят мазнини, четат там статии, диети, гладуване и така нататък. И какво правят? Спират да ядат или намаляват храната си драстично. И това нещо в дълготраен план не работи. Работи седмица-две и до там. После спира. Късметлиите ще работи и месец максимум. И спира. Спира, мисъл, вие си сваляте едни килограми, дали ще от вода, дали ще от мазнини, дали ще от мускули, вие ги сваляте. Ама какво е значението да ги сваляме от мазнини и от мускули? Тук сега жените ще кажете, аз не искам да трупам мускули. И не искате да трупате мускули, но затова нямате енергия, затова сте слаби и затова трудно може да се справите в живота. И затова са ви нужни мускули. Нужни са ви мускули, може да изглежда грубо, ама е така. Мускулите укрепват вашето тяло, държат ви здрави. Като искате да спортувате, ще се чувствате добре. Като искате да побягате, няма да се задъхвате, нали, ще имате повече сила, най-малкото. Вкъщи да си вършите работата, ще изглеждате по-добре оформени. Защото, каквото да си говориме, само мазнина трудно смисъл, мазнините, за да ги направите така, че само тях да сваляте и нищо друго, трябва наистина сте много добри в това нещо. И повечето съвети в диетите, те не засягат това сваляне на мускули или не сваляне на мускули. Те не ги интересува. Жите е важно да си видят там цифричката на кантара да е 56 или 50 или нещо си там са си намислили и това е. Няма значение всичко друго, как изглежда, как се чувстват, нали? Не е така и вие го знаете, че не е така. Просто понякога много се вглъбяваме в някакви тъпоти и гледаме там някакви цифри, за да са така. Няма значение колко тежите това. Има значение как изглеждате и как се чувствате. Под изглеждане означавам, че мазнината в краката и когато изчезне, когато може да слагате дънките един номер по-надолу или два номера, или колана на дрехите, или дрехите, почнете или там около пъпа вече започват да се виждат някакви затятъци на почки, тогава това нещо е сработило по някакъв начин. Тогава е сработило. Не само когато сте свалили 2 кг и нищо друго не се е променило по тялото ви. За тази цел, първо, че сте си намалили много калориите, трябва да си вдигнете и цяло калориите. Сега, гладолечението, те си имат винаги имат си пренос, не ме разберете погрешно. Те ги има още от Библията, от едно време, но трябва да разберете за какво ги правите тези неща. И какъв е смисъла на глада и на така нататък. Ако не го знаете това нещо и го използвате за стратегия за сваляне на мазнини, няма да ви се получи. Повярвайте ми, няма да ви се получи. Ще ви се получи за кратък период, ама какво значение има дали е станало за седмица и две, след като след месец, два вече всичко е на ново. Ние не искаме. Нашата стратегия не е да свалиме 3 кила и след следващите 3 месеца да ги качиме. Не. Нашата стратегия е да разберем как работи тялото и да използваме точно тези механизми, да се чувстваме добре и да имаме енергия. И да изглеждаме добре най-вече. Сега, първото. Яще поне
4 хранения на ден. Да, точно така. Чухте ме добре. 4 хранения на ден. Това означава, че не трябва да седите недохранени и с едно-две хранения, само и само да не накачите. Няма да качите, ако се храните често. Когато не се храните често, тялото спира да работи, то забавя. И да кажем, ако тук се е движило бързо, в един дай момент ние му даваме по-малко калории, в един дай момент, ако продължим да му даваме по-малко калории, какво ще стане? Той ще спре да се движи, няма да имаме пулс, няма да имаме нищо. Сме мъртви. Мъртвите хора не ядат. Нали? Ние трябва да ядеме, за да имаме енергия. И трябва да ядеме храна, от която да се чувстваме добре. Прост пример. Сега, ако отидете и издадете едни спагети в ресторант, колкото и скъпи да са, колкото и качествени, брашно, така, пъти по-добре се чувствате, повярвайте ми, ако изпиете 2 чаши вода и изядете, да кажем 1-2 яйца или там 100-200 грама риба или месо с дадени зеленчуци, пъти по-добре ще се чувства тялото. Отколкото ако издете едни въглехидрати, които малко ще ви дадат нали, някакъв такъв буст, за момента се чувствате добре, ще ви дигнат малко нивата на допамина и оттам после ще заспите след това или ще ви е тежко на корема. И това нещо не го правете системно в живота ви, защото то ще ви намалява. Ще имате постоянно един източник, който ще ви измуква енергията и се чуете къде отива. В същото време тялото няма да има никакви промени, каквито и диети да правите. 4 пъти си хранете, това е първата стратегия. Втората стратегия, пийте поне по 2 литра и половина вода на ден. Поне по 2 литра и половина вода на ден. Отделно видео ще се спра тук за водата и за ползите от водата, как да пиеме, защото ще стане прекалено дълго. Минаваме на трета стъпка. Третата стъпка е хранете се с истинска храна. Протеин, добри мазнини, зеленчуци. Протеин, добри мазнини, зеленчуци. Протеин, добри мазнини, зеленчуци. Това ви е основата. Какво е под протеин? Това не означава, че трябва да пиете добавки, да взимате някакви пудри там от whey протеини и така нататък. Не. Означава да ядете яйца или месо или риба. И винаги, когато избирате месото, гледайте да е качествено. Или рибата, или яйцата. Винаги гледайте да с най-високо качество. Ако имате средства, бюджет или въобще, дори да нямате, опитайте се, старайте се винаги, когато избирате между хубава храна, да кажем, търсите добри зеленчуци или добро месо или добро риба, винаги приоритет отива към животинските продукти. Винаги, помнете го това. Защото биопродуктите, най-голямата разлика е, защото имат най-малко токсини в тях. А най-много токсини отиват къде? Отиват в мазнините. За да могат мазнините в мазнините се блокират токсините и те там седят, защото когато са в кръвта ни, те циркулират и ни правят по-болни и по-болни и тялото е измислил пасивен такъв механизъм, който се нарича който е да го кажем компенсаторен механизъм, който изкарвам когато не може да ги изкарам през урината и през фекалите, те отиват в мазнините, там се захладират. И по същия начин и при животните. Всъщност ние не сме много различно от живота, така че при тях или там при тях нещата отиват пак в магазините. Затова винаги избирайте продукти, които са колкото се може по-био. Нали, тук може много полемики да има на тази тема, но да не изпадаме и там тук в полемики. Избирайте си винаги месото, рибата и яйцата да са ви био от зеленчуци. Те не са чак такъв голям проблем в случая. Ако ги сравним и двете. Така че хранете се месо, яйца или риба, 100, максимум 150 грама, достатъчно за повечето жени на едно хранене, 1, 2, 3 до яйца, максимум достатъчно. Малко добри мазнини. Какво е добра мазнина? Авокадо, страхотна мазнина. Рибено масло, невероятно нещо, което да ви дигне въобще и енергията, да изкарате мазнините от клетките и да влезат в обмяна на веществата, да си подобрите мобилността в ставите, нали, да няма пукания, кожа, коса. Всички тези неща имат над 14, 15, 20 причини дори, които са свързани с добрите ползи от рибеното масло. Тук пак няма да се спирам в това видео, ще има отделно, което ще говорим само за рибено масло. Следваща мазнина, зехтин, маслини,
шепа ядки, кокосово масло, дори кравето масло е също полезна мазнина, стига да е био. Наистина трябва там да е, стремете се животинските неща да са колко се може повече био. Добрата мазнина и зеленчуци. 100-200 грама зеленчуци. За жените предпочитанията на зеленчуци трябва да са ориентирани към тези, които имат повече фибри и имат по-голяма стойност, такава хранителна стойност. Броколите, карфиола, аспержите, спанака до голяма степен са свързани с подобряването на работа на черен дроб, изкарването на тези токсини от тялото, ксеноестрогени, които навлизат с пластмасите в телата ни. И когато пред жените този проблем е по-често срещан, нали, там рака на гърдата също е свързан с това нещо, защото тези пластмаси, тези BPA парабени влизат в нашето тяло и жените имат повече рецептори за тях, те ги улавят и натрупват повече мазнина около краката и около коремите си и при тях механизъм за изхвърляне на тези токсини е по-труден, затова тези зеленчуци подпомагат работа на черния дроб, за да извърши изхвърлянето, една от частите на детоксификацията в тялото. Просто тук това дори да не го запомните не е важно. Темата на съставка наричана се индол 3 карбон, мисля, че беше, или карбинол, нещо от сорта, която точно това прави там. Една от дейностите в черния дроб подобрява детоксификацията на тези ксеноестрогени. Затова преминаваме към, пак да повторим последно накратко. Първа стъпка е хранете се 4 пъти. Втора стъпка пийте по 2 литра и половина вода минимум на ден. Вода, не дори течности, не супи, не челове, не кафета, не сокове. Вода. Вода. Трета стъпка. Хранете се с истинска храна. Добри протеини от животински произход, добри мазнини, полезни мазнини и зеленчуци. По много зеленчуци. Колкото повече, толкова по-добре. Колкото по-различни, толкова по-добре. Винаги жените залагате на акцент на зеленчуците като броколи, карфиол, аспержи и спанак. В повечето случаи. Надявам се отново видеото да ви е полезно и освен да ви е полезно, наистина да промени начина ви на виждане за нещата и да вземете решения да промените живота си още от сега. Не да изчакате след седмица, след 2, когато вече хайпа от тези неща намалява и вие в момента сте ентусиазирани, може да приемете някакви действия. Давайте, решавайте сега на момента. Не дайте да отлагате нищо. Отложите ли, то просто се заминава. Вие нещо друго ще ви е в фокуса в момента. Затова действайте още в момента, направете ги тези промени, не се притеснявайте, няма да дебелейте, стига да изпазвате само тези прости примери. 3 точки, спазвате ли ги, всичко ще е наред. Не се притеснявайте. Това е начина, по който независимо дали искате да сваляте, дали имате енергия, и това е здравословен начин. Здравословният начин винаги ще е в пъти по-добър от каквито и да е диети. Сега, някои ще се наложи да ядат повече въглехидрати, други по-малко. Това за сега не ви касае. Хранете се по този начин, всичко друго ще е наред. В началото ще ви е трудно, но като изключиме началото, след това ще си е готино, ще ви е много готино. Така че, давайте смело, още сега, надъхайте се, действайте с нещата и успех с начинанието.